започващото след една седмица световно първенство за младежи под 23 години или до 23 на гребния канал в град Пловдив. Позната дестинация на абсолютно целия свят, тъй като това е поредният шампионат от такъв ранг, който се провежда в този град. Пловдив е известен със своята организация, с гребния канал като спортно съоръжение, което наистина е уникално по рода такова, тъй като той е равен като стартови позиции или коридори за всички състезатели, т.е. имаме еднакви условия при какъвто и да е страничен или насрещен вятър, т.е. осигуряват всички коридори еднаквост, което е много важно за състезателите. А всеки треньор, който води подготовка със своя състезател, наистина иска да се състезава при равни условия. Надяваме се на широка аудитория, публика, които да дойдат, и то най-вече в събота и неделя, последните два дни, когато ще бъдат финалите, за да могат да се насладят наистина на едно хубаво и добро състезание. До момента имаме висока оценка от Международната федерация за проведените до сега такива световни първенства за България, както и европейски, така че се надяваме в бъдеще да продължиме, да запазиме този статут и тази позиция, т.е. да продължаваме да се утвърждаваме като една такава сила в организацията на такива събития, за да може наистина да ставаме свидетели на едни такива добри състезания, които са от такъв ранг. И се надявам до година, след като това ще бъде своего рода неофициална, да кажем, репетиция за другото голямо състезание, наистина, което вече е за мъже и жени. 2018 година ще бъдем домакини на вече мъже и жени. Такава тази възрастова група, която действително се нуждаеме от много по-голяма организация и ще дойдат почти двойно повече състезатели и участници. За момента имаме така заявка за около 1200 участника, приблизително казвам такива цифри, защото окончателният брой ще стане ясен след като се направят поименните заявки и това ще стане до ден-два. За момента толкова, около 400 души ще бъдат помощния персонал като допълнителни екипи към съответните отбори и се надяваме още на около 3000-3500 души като цяло в участващи като зрители, като участници в това събитие. За момента подготовката на състезателите върви спокойно, няма травми, няма проблеми в голям мащаб. Състезателите са спокойни, мотивирани са към участието си в това първенство. Може би домакинството допринася и за техния комфорт. Като очаквания, всяка лодка има поставени конкретни цели. Почти всички състезатели, не почти, те всички са млади състезатели, те първа излизащи на международната сцена в по-големи форуми, в тази възраст конкретно. Част от тях имат изяви като юноши и девойки, но все още няма стабилни резултати, изключая, разбира се, Дислава Георгиева, която медалистка вече от световни първенства. Така че, относно подготовката, за момента е спокойно. Няма... Къде си готвим? Готвим се на язовир Пчелина, което е до село Ковачевци. За момента там предлага едни прекрасни условия за подготовка, предвид, че и гребния канал в Пловдив е доста ангажиран с другото първенство. До края на седмицата ще бъдем там и се очаква вече понеделник да започнем последното.